Здрасти, хора! Днеска почваме с великденските приготовления, така че почваме с козунаците. Не знам, повечето от вас може би ги направиха, но аз все още не съм. Така че ще ви покажа по рецепта на Ваня Джорджевич, мисля, че беше, и ще сложа всичките съставки, какво ще ползвам и до след малко. Това ще бъде закваската. 5 грама мая, 50 грама брашно, добре, и останалите 75 мл прясно мляко от хладилника. Така. Повече остана, но няма проблем. Разбъркваме хубаво и оставяме хладилника за една нощ по принцип. И отива в хладилника за една нощ. Здравейте пак! След малко започваме. Продуктите са ни готови. И ще снимам всичко. И до след малко. Така, започваме. Само да взема още една лъжичка. Това е от снощи. Шукналата мая. С яйцата. Така. Ще почнем. Продължавам да слагам яйцата. Една по едно. Захарта, ванилова есенция малко сложих и също така кората на един лимон и лъжица по лъжица продължаваме с брашното.
накрая почвам с маслото. Тестото е готово. Слагам малко стреч фолио и ще го сложим в фурната, която съм загряла само до 50 градуса, мисля, че беше. И съм включила вече фурната. Може да стане по-бързо. Хайде! Не пипаш. Оформяме козунаците по желание, плитки, кръгчета или просто във формички. Покриваме и оставяме отново да втасат около 40 минути. Този път без да загряваме фурната. Намазваме козунаците с жълтък и 2 супени лъжици мляко, поръсваме с захар, леко навлажнена с вода. Това ще даде красив хрупка завършек. След това печем в предварително загрята фурна 10 минути на 180 градуса с вентилатор, след това 10 минути на 160 градуса, после намаляме на 140 градуса и печем до пълна готовност. Ако козунакът започне да прегаря отгоре, покрийте с хартия за печене. Вижте това. Толкова е мек, въздушен и ароматен, конец до конец. Този козунак запазва формата си и остава свеж няколко дни. Ако обичате да печете или искате да нещо специално за Великден, силно ви препоръчвам тази рецепта. Опитайте и ми споделете как се е получил вашият козунак. Ако ви хареса видеото, харесайте го, абонирайте се и го споделете с приятели. Всяка седмица ще се опитвам да публикувам нови рецепти и вкусни вдъхновения. Благодаря ви, че готвихте с мен. До скоро!